След малко 1500 заразени с коронавирус само за седмица. Здравният министър разреши спортните събития на закрито. Младите масово не спазват никакви мерки. Започваме. Брюксел обсъжда резолюция за ситуацията в България. Евродокладът за върховенството на закона, критика или похвала? Искам да благодаря на Европейската комисия за изключително обективния доклад, който е отчел и напредъка на България, а и добре е описал какво още трябва да изпълниме. Когато коментираме този доклад, трябва да си даваме сметка, че колкото той е критичен за България, толкова и е самокритичен за самия Европейски съюз. Масови проверки на кантарите по пазарите в цялата страна мамият ли в грамажа? Повече от една четвърт от тях са неизрядни. Почти навсякъде ще ви обяснат едно и също, че батерията им пада, че преди малко им се е развалил другия и си работят с тези, които не са разрешени за употреба. Григор Димитров продължава на Ролан Гарос след победа без загубен сет. Всичко за мача. Спортните новини. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. 1500 новозаразени с коронавирус у нас само за седмица. Това прави ръст от 57% спрямо минала. Първи брифинг на Националния оперативен щаб, който започна отново срещите си с журналисти по заповед на премиера. Според последните данни на щаба, в Европа страната ни е сред тези с най-ниско разпространение на коронавирус, но все още е сред тези с най-висока смъртност, въпреки чувствително подобрение по този показател. Прогнозата е случаите на коронавирус да продължат да се увеличават постепенно. На този фон здравният министър разреши отново спортните състезания на закрито. Проучване показа, че немалка част от младите не спазват никакви мерки срещу заразата, а почти половината от българското общество изобщо не вярва в официалната информация за COVID-19. Какво да очакваме през следващите месеци и какъв е най-големият риск пред здравната ни система в момента? Майя Димитрова проследи днешния брифинг на щаба. Добър вечер, Майя. Здравейте! Няколко тенденции бяха очертани днес. Ръст на заболеваемостта, увеличение на активните случаи и хоспитализациите, но и намаление на смъртността. С 57% само за седмица се увеличил броят на новите случаи. Броят на установените заразени за тези 7 дни е над 1500, а излекуваните са двойно по-малко, под 800. България се нарежда вече на 25-то място от 31 страни в Европейския съюз по заболеваемост. Беше на 26-то. Вече не сме и на второ място по смъртност на 100 000 души, а слизаме до 8-мо място, което е положително развитие. С ръста на случаите забелязваме, че се увеличават и пациентите в болница, 111 за тази седмица. Така общият брой достигна 837, стойност, която сме виждали последно в началото на август. Пациентите в интензивните отделения са вече 44. Какво още казаха от Националният оперативен щаб, да видим. След сравнително спокойния септември, през последната седмица у нас бележим ръст на новите случаи. Все още е рано обаче за заключения и промяна на мерките, обявиха от щаба. Няма начин при една започваща вълна в Европа и при повишена тенденция при нас, ние в момента да кажем не отпадат всички ограничения, защото нямаме основания за това. Ежедневно се отчитат 23 показателя, за да се очертае картината на разпространение на заразата. Затова и според здравния министър мерките не могат да бъдат еднакви навсякъде. А е логично да се следва хода на епидемията. Вече са разработени указания към здравните инспекции, при какви прагове на заразяване, какви стъпки да се предприемат, така че подходът да не се различава. Тоест, ако имаме някъде взрив и така нататък, какви да бъдат нашите поведения, така че във всички части на държавата те да бъдат унифицирани и еднакви.
Здравната система разполага с достатъчно ресурс за реакция в момента според щаба. Малко над 10% от болничните легла за неосложнени случаи са заети. В интензивните отделения този процент е 4. Общият брой на осигурените легла е близо 8500. Но постепенното повишение на заболеваемостта започна да се отразява и на приема и вие виждате, че дълго време задържахме около 700 и няколко, сега вече сме на 800, мисля, че 40 бяха. Продължава да нараства броя на заразените медици. 9 нови случая днес. В момента близо 230 се лекуват вкъщи или в болница, като лекар и сестра са в интензивно отделение. Един от най-големите потенциални рискове през здравната ни система остава недостатъчният брой на медиците, тяхната умора от началото на епидемията. Процентът на заразените с вируса учители, ученици и деца в детските градини е по-нисък от средния за населението, обяви министър. От началото на учебната година с положителна проба са над 100 ученици и 70 учители в училищата. В детските градини броят е много по-малък. Което ни дава правото да направим заключението към днешна дата, че нямаме по-висока заболеваемост в българските училища и детски градини. Председателят на щаба Венцислав Мутафчийски отново напомни, че тежестта, с която протича заболяването, зависи в голяма степен от правилната употреба на маската. Това са елементарни неща. Абсолютно елементарни неща, от които не се умира. Маската трябва да се носи правилно и да се носи задължително в затворени помещения. Днес отбелязваме рекорд на активните случаи. Нито веднъж до сега те не са достигали 5300. 56% от българите вярват на официалната информация за разпространението на COVID-19, а 44% не. Доверието за последните месеци се е повишило с 10%. Това показват данните от последното национално представително изследване на Exacta Research Group. Социолозите отчитат, че в сравнение с края на юни, през септември, чувствително намаляват хората, които смятат, че най-лошото вече е зад нас, за сметка на тези, които смятат, че най-лошото тепърва предстои. 86% от българите са заявили, че спазват препоръките за дезинфекция, социална дистанция и носене на маски. 14% заявяват, че не спазват тези мерки, като сред тях има по-често мъже и млади хора на възраст до 30 години. А как се справя здравната система? Петима медици от Шуменската болница и двама от спешния център са под домашна карантина заради положителен тест за коронавирус, съобщиха от РЗИ. В Добрич от началото на пандемията 15 лекари в града са се заразили с коронавируса. Двама от тях все още са инфектирани. В болницата е разкрито и ново отделение за пациенти, заразени с COVID-19. Така в лечебното заведение могат да приемат до 40 души носители на инфекцията. В града и региона ситуацията с разпространението на заразата вече овладяна, след като през последния месец е намалял броя на хората с коронавирус. От днес спортните състезания на закрито вече са разрешени със заповед на здравния министър. До сега те бяха забранени заради епидемията от коронавирус. Има условия обаче, заетостта на местата трябва да не бъде повече от 50% от капацитета на залата, а зрителите да спазват дистанция от по метър и половина. Също днес стана ясно, че заради 16 заразени футболисти и треньорът на футболен Арда, матчът им с Лудогорец беше отменен. Как спортът се готви отново да посреща публика на закрито? Вижте от Карина Караниотова. Играчите са тези, които ще бъдат най-пазани. Затова и където е възможно, първите 5 реда ще са празни. Да си бъдат с маски, да спазват дистанция. Да спазват дистанция от състезателите, не искат да влизат на игрището. Защото ни трябва да пазим състезателите, треньорите, защото те са главните действащи лица. Вече 6 месеца спортистите усещат липсата на публика и атмосферата, която тя създава. Усещат и финансовите загуби. Затова публиката трябва да е много дисциплинирана. Играчите също. Всеки трябва да попълни декларация, че не е бил контактен с заразен от коронавирус през последните 14 дни. За да не се разчита само на самосъзнанието на публиката, се обмисли и сваляне на половината седалки в залата. Надявам се абсолютно всички да спазваме тези мерки, които сме взимали. Ние сме направили пак повторен протокол, където много ясно написано, дори с картинка, къде стоят състезателите, като се поздравяват, само си махат през мрежата. Всеки, който не се подчинява, съответно може да бъде изгонен, може да бъде глобен, като глоба дължи и клубък. Освен това, всеки отбор ще има специален отговорник по коронавирус, който ще следи за спазването на мерките в залата.
И имаме човек, който има абсолютно право да се разпорежда в залата, това е главният съдия. Старши съдията на събитието. Той има абсолютно право да спре мача, да изгони публиката. В първата половина на октомври ще се проведат първите срещи на закрито с публика баскетболни и волейболни мачове. Добри новини и за феновете на тениса в България. Петото юбилейно издание на София Опен ще бъде с публика. Големият тенис турнир ще се проведе от 7 до 14 ноември в зала Арена Армеец. В Брюксел премиерът Борисов коментира доклада за България и върховенството на закона. Той е там за срещата на върха на Европейския съюз. Лидерите на 27-те обсъждат отношенията с Турция и Китай, ситуацията в Беларус и на Горни Карабах и отравянето на Алексей Навални. В същото време в Европейския парламент Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи обсъди проект на резолюция за България. Десислава Апостолова следи темата от Брюксел. Добър вечер, Деси. Добър вечер от Брюксел. В първия ден на срещата на върха фокусът е външнополитически. Европейските лидери започнаха срещата с дебат за отношенията с Турция. Навлизане българският премиер Бойко Борисов също коментира географското положение на България и това, че страната ни е обградена от конфликти и че се надява на бързото им разрешаване. Какво каза Борисов за доклада на Брюксел и какво още ще коментират лидерите? Вижте в репортажа. В началото на срещата на върха българският премиер благодари на Брюксел за изключително обективния по думите му доклад. Искам да благодаря на Европейската комисия за изключително обективния доклад, който е отчел и напредъка на България, а и добре е описал какво още трябва да изпълниме, за да бъдем отличници в тази посока и затова ние ще стъпиме твърдо на препоръките на Венецианската комисия, така че като цяло да изпълним всичко това, което сме поели ангажимент за мониторинга върху България, както всички държави от Европейския съюз. В първия ден от дискусиите европейските лидери обсъждат външнополитически въпроси, като отношенията с Русия след отравянето на Алексей Навални и конфликта в Нагорни Карабах. Очаква се те да вземат и дълго очакваното решение за налагането на санкции срещу режима на Александър Лукашенко. Кипър продължава да обвързва въпроса за санкциите срещу Беларус с искане за налагане на санкции срещу Турция заради сондажите за нефт и газ в Средиземно море, което доведе до обтягане на отношенията между Атина и Никозия от една страна и Анкара от друга. Санкции срещу Турция обаче не се очакват. Германското председателство ще положи усилия за намиране на мирно решение на спорния въпрос между Турция, Гърция и Кипър. Имаме желание да продължим конструктивните си отношения с Турция. Важно е да потушим напрежението чрез дипломация. Очаква се европейските лидери да обсъждат и отношенията с Китай. Утре основна тема е стратегическата автономност на Европейския съюз, която включва укрепването на единния пазар и ускоряването на цифровата трансформация. Деси, днес беше обсъдена и проекторезолюцията за България в Европейския парламент. Какво пише в документа? Точно така, проекторезолюцията беше обсъдена и вече е гласувана. Тя ще бъде основа на дебата, който ще се проведе за страната ни в понеделник в Европейския парламент. Освен изводите, които Европейската комисия направи вчера в докладите за правосъдие, свързани с борбата с корупцията, правосъдната система и медийната свобода, в проекторезолюцията се споменават и въпроси като неприемането на Истанбулската конвенция от страната ни с състоянието на затворите, както и отношението към хората с различна сексуална ориентация или ромите. Много пространна е тази проекторезолюция. Тя може да бъде допълвана до четвъртък, когато се очаква и нейното окончателно гласуване в пленарна зала. От Брюксел информира Деси Апостолова. Благодарим ти. ДПС поиска оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева, този път заради изолацията на журналистите в Народното събрание. Заместник-председателят на парламентарната група на партията Йордан Цонев посочи, че контактът между журналисти и политици е полезен. Вчера Караянчева заяви, че журналистите ще имат достъп до залата с фотио или в бившия партиен дом, но за сега не се предвижда достъп до стаите на парламентарните групи.
Президентът Румен Радев определи доклада на Европейската комисия за върховенството на закона у нас като критичен за България, но самокритичен за Европейския съюз. От ДПС го нарекоха обективен и полезен. Евродепутатите Андрей Новаков от ГЕРБ и Елена Йончева от БСП са на полярни мнения в оценките си. Деси Маркова събра позициите. Президентът е на мнение, че продължаването на механизма за сътрудничество и проверка е доказателство, че правителството не получава европейска индулгенция заради провала си с корупцията. Докладът на Европейската комисия констатира очевидни от години проблеми за българите. Но когато коментираме този доклад, трябва да си даваме сметка, че колкото той е критичен за България, толкова и е самокритичен за самия Европейски съюз. Защото е самопризнание за дългогодишен провал в борбата срещу вихрещата се корупция. Движението за права и свободи, освен че намира доклада за обективен и полезен, смята, че е и градивен. Коментираха, че с много положителните оценки на ГЕРБ и крайно негативните на БСП, нещата изглеждат като изгубени в превода. Смятат, че и двете страни са прави. Похвалата, че съдебната система е на прав път, трябва да се отбележи. Разбира се, едни реформи, и то доста сериозни и дълбоки, след 2017 година не могат да дадат своя резултат веднага автоматично. Така че в следващите доклади аз съм оптимист, че добрите резултати ще дойдат. Просто е нужно време. Според евродепутата от ГЕРБ Андрей Новаков, документът е обективен и има немалко положителни констатации в него. И точно заради това ще се противопоставя енергично на всяко твърдение, че той е катастрофален и представя като пълен отпадък в България. Това просто не е истина. В много от констатациите се подчертава, дори тези, които са за проблеми, които все още се решават, че въпреки това реформи са започнати, въпреки това пътя към тяхното решаване е започнат. Елена Йончева от БСП смята, че този доклад показва, че България не се развива по демократичен път, въпреки дипломатичния език, използван в документа. Това е един изключително добър доклад за България. Защо е добър? Защото той е обективен. Той показва къде се намира България, каква е болестта на България от тук нататък. Ще започне нейното лечение, което, разбира се, ще стартира с оставката на това правителство и на господин Борисов. И според двамата евродепутати е добре върховенството на закона да бъде обвързано с отпускането на европейски средства. БСП бойкотира създаването на временна комисия за промяна на Конституцията. Според левицата, със създаването на временната комисия се цели да се даде повече време на управляващите да запазят властта. Според ГЕРБ и Обединените патриоти обаче, хората на протеста искат промени в основния закон на страната, а оттам и на начина, по който се управлява България. За съжаление, кошмарът ГЕРБ посяга към Конституцията продължава. Няма да легитимираме този абсурден, вреден и опасен политически ход, с който, за да се спечели малко време на едно изчерпано правителство и мнозинство, се атакуват самите устои на българската държава, нейната конституция. Ние не предлагаме нова конституция. Ние предлагаме процедура, по която да извървим пътя към Великото народно събрание, където с разширената легитимност на 400 депутати да бъде направена конституционна реформа, и то най-вече в частта за съдебната система. Протестиращи се събраха за 85-та поредна вечер в центъра на София. Оттам включваме Йоана Миланова. Здравей! Добър вечер! Поредната протестна вечер преминава спокойно. Протестиращите по традиция блокираха движението в района на триъгълника на властта. Техните искания остават без промяна. Оставки на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машино, дистанционно и електронно гласуване. Техните искания подкрепиха над 100 творци и интелектуалци, които в отворено писмо подчертават, че подкрепят свободно протестиращите граждани на определени политически формации. Все още няма яснота как ще продължи протестната вечер и традиционното шествие. От площад Независимост, Йоана Миланова, благодаря ти. Разследването на катастрофата, при която загине журналистът Милен Цветков, приключи. Според прокуратурата е доказано безспорно, че шофьорът на автомобила, блъснал този на Цветков, е именно обвиняемият Кристиян Николов. И още, че Николов е бил пиян и другиран, но е разбирал смисъла на своите действия. Иво Никодимов седи развитието по случая. Той сега е на мястото на инцидента. Иво, означава ли всичко това, че можем да търсим умисъл в действията на Николов и какви са доказателствата за това?
Добър вечер. Именно доказването на умисъл, когато говорим за катастрофи, е най-трудното нещо. Катастрофите са престъпления, което се определя като такова по непредпазливост. В случая обаче прокуратурата се опира на няколко обстоятелства. Скоростта на движение на тежкия джип, управляван от Кристиян Николов, е била два пъти по-висока от разрешената. Освен това, спирачният път е нулев. В същото време на следващо място наличието на този коктейл от алкохол и наркотици в кръвта на обвиняемия Кристиян Николов също са индиция, така да се каже, за умисъл и, разбира се, доказателствата, че младият мъж е разбирал смисъла на своите действия, но не е направил абсолютно нищо, за да предотврати смъртоносния инцидент. 2,7 тона маса, летящи с 99 км в час. Това са само два от основните факти, предизвикали смъртта на Милен Цветков при катастрофата на 19 април. Скоростта на движение на автомобила, управляван от обвиняемия Кристиян Николов, както и механизма, по който са нанесени множеството травми по тялото на Милен Цветков, са установени с комплексна експертиза, в която участват трима лекари и четирима технически експерти. В тази комплексна експертиза са включени вещи лица, които са извън територията на град София, с оглед обективност на разследването. Според експертизите, автомобилът на Милен Цветков е бил в добро техническо състояние, а журналистът е бил с предпазен колан. Силата, с която при удара е изтласкан близо 10 метра към центъра на кръстовището, е основната причина за нанасенето на множество травми, основната част от които несъвместими с човешкия живот. Обвиняемият за катастрофата Кристиян Николов до момента не съдейства на разследването, а неговите спътници не отговарят на въпроса дали Кристиян е бил зад вулана на мощния джип. Свидетели на мястото описват като слизащ от шофьорската страна младеж, който отговаря на Кристиян. Разследващите обаче събират като доказателства голямо количество биологичен материал от вулана, арматурното табло и седалките на колата на Кристиян и го изследват. Биологична експертиза и ДНК експертиза. Тези експертизи са дали отговор на въпроса, кой стоял на шофьорското място, кой е стоял до шофьора и съответно кой се е движил отзад. Според биохимична експертиза, в кръвта на Кристиян са открити алкохол и три наркотика – амфетамин, марихуана и кокаин. А психологическа и психиатрична експертиза дават заключение, че към момента на катастрофата младият мъж е разбирал смисъла на своите действия, възприемал е обстоятелствата около себе си и е бил наясно, че ограничението на скоростта в участъка е 50 км в час. Тази на автомобила, категорично установена с комплексната автотехническа експертиза, е 99 км в час. Другото важно основание за това, че случаят е особено тежък, е липсата на какъвто и да спирачен път. Анализът на всички тези доказателства са част от мотивите, с които прокуратурата твърди, че действията на Кристиян Николов са умишлени и са особено тежък случай. Следва с материалите по разследването да бъдат запознати и наследниците на Милен Цветков, както и обвиняемия Кристиян Николов. Всеки от тях би могъл да направи искания за събиране на още доказателства, ако прокурора одобри тези искания. След събирането им ще бъде написан и внесен обвинителен акт. При това обвинение, ако бъде признат за виновен, Кристиян Николов може да получи присъда затвор от 15 до 20 години или доживотен затвор. Ива Никодимов за разследването на катастрофата, при която загина журналиста Милен Цветков. И още съдебно-криминални новини. Ивайло Евтимов Йожи от групата на наглите излиза на свобода. Тричленен състав на Софийския апелативен съд с председател съдия Николай Джурковски уважи молбата на осъдения за условно предсрочно освобождаване. Апелативните съдии отмениха определението на Софийския градски съд, с което на Евтимов е отказано да излезе от затвора близо 3 години преди да изтече срока на присъдата му от 18 години затвор заради участие в организирана престъпна група, извършила редица отвличания между 2007 и 2009 година. Йожи ще бъде на изпитателен срок. Срокът се равнява на неизлежаната част от присъдата му 2 години, 5 месеца и 22 дни. Протест пред полицията в Дупница заради Янек Миланов, който изчезна преди 2 месеца безследно. Негови съграждани настояха шефът на полицейското управление в града Борислав Динев да бъде отстранен. Каква е причината? Сега от Дупница Станислава Христова. Здравей! Добър вечер.
Протестиращите днес настояват Борислав Динев да бъде уволнен, защото според тях полицията в Дупница е закъсняла с действията си по случая и по разследването, след като е получен сигнала на Янек Миланов за изчезването на Янек Миланов. Според хората, полицията не е работила активно първите часове, а това може да се окаже фатално за самото разследване. Днес при протестиращите слезе и Борислав Динев, началника на полицейското управление тук. Той категорично отрече, че полицията закъснява, каза, че се работи по случая още от първите часове, след като е получен сигнала. Но каза, че повече подробности за разследването може да даде единствено на роднини на изчезналия Янек Миланов. Такива обаче днес тук на протеста нямаше. По-рано днес ние се срещнахме с брата на Янек, Марио Миланов, който каза, че всеки ден е в контакт с полиция и прокуратура, но отказа да даде повече информация, знае ли как върви разследването. Предлагам да чуем какво още каза той. Аз за двата месеца, за които съм тук в София, в Дупница, имам възможност да видя, че в Дупница, в полицията и в прокуратурата има хора, които не са си свършили или са свършили погрешно, са си свършили работата. И според мен те трябва да си понесат последствия за това нещо. Вчера от прокуратурата в Кюстендил удължиха срока на разследването на случая с изчезването на Янек Миланов. Беше проведена и поредна полицейска операция, в която участваха представители на полиция, на жандармерия, много доброволци и кучета. Отново издирваха Янек или следи от него в района на село Крайници. Към момента обаче никакви следи няма за Янек Миланов. Той остава безследно изчезнал вече 2 месеца. Благодаря, Станислава. Станислава Христова, за издирването на Янек Миланов, който изчезна преди 2 месеца. Природният газ поскъпва с 10% от днес по решение на Комисията за енергийно и водно регулиране. Независимо от увеличението, цената на електрическата и на топлинната енергия остават същите. Министърът на енергетиката Теменужка Петкова се срещна с американския помощник държавен секретар по енергийните ресурси Франсис Фанан. Двамата се съгласяват, че стратегическото партньорство между Съединените щати и България е ключово за диверсификацията на енергийните доставки в региона. На въпрос на вестник 24 часа Фанан е отговорил, че Америка разглежда Балкански поток като продължение на Турски поток. За Съединените щати името не променя факта, че Русия използва енергията като източник на влияние. Така Фанан е отговорил на въпрос дали Съединените щати ще наложат санкции на Балкански поток. Дипломатът е отбелязал, че законът, приет в Америка по отношение на санкциите за Турски поток и Северен поток 2, е от преди няколко години. Фанан е определил АЕЦ Белене като търговски и технически лош проект. Руският опозиционер Алексей Навални обвини президента Владимир Путин за своето отравяне. В интервю за Шпигел той посочва, че не вижда друго обяснение. Интервюто е първото след припадъка му по време на вътрешен полет в Сибир през август. Поред западни лаборатории отравянето е извършено с новичок. По думите на Навални, само ръководителите на трите специални служби на Русия могат да наредят използване на новичок, а те са подчинени на държавния глава. Кремъл отрича участие. Опозиционерът провежда физиотерапия в Берлин и смята да се върне в Русия. Другата гореща тема в света в момента. В общо изявление президентите на Франция, Русия и Съединените щати призоваха за незабавно спиране на огъня между въоръжените сили на Азербайджан и етническите арменци при Нагорни Карабах. Поводът е най-сериозната криза от четвърт век в оспорвания анклав на територията на Азербайджан. Президентите Макрон, Путин и Тръмп приканват бившите съветски републики Армения и Азербайджан към незабавни преговори при добронамереност и без предварителни условия в рамките на така наречения процес от Минск. Трите страни са съпредседатели на Минската група, която посредничи в конфликта, но турският президент Ердоган днес отхвърли тяхно участие в мирния процес. Пред парламента Ердоган заяви, че траен мир може да има само ако, цитирам, арменските окупатори напуснат Нагорни Карабах. И към една смущаваща статистика от съседна Румъния. В страната има близо 128 000 заразени с коронавирус. 7200 от тях обаче са деца на възраст между 10 и 19 години. Най-младият пациент е само на 9 месеца. Как се справят с заразата сред най-малките? Вижте. Румъния зае челното място по брой заразени и починали от коронавирус на Балканите. През изминалите дни броят на новите случаи рязко се покачи, включително сред децата. 211 са в интензивно отделение. Един от последните случаи – 6-годишно момченце от Букурещ. Постъпва в болница поспешно с възпален апандисит. Оказва се, че както той, така и майка му са заразени, но тя не е имала симптоми.
Първи беше положителният резултат на момченцето. Спешно му беше отстранен апендиситът. В момента е в стабилно състояние и не е интубиран. Има само кислородна маска. В интензивно отделение е и 9-месечно бебе в край дунавския град Галац. Майка му, която е бременна, също е с COVID-19. Бебето се нуждаеше от кислородна терапия, защото когато го приехме, имаше респираторни проблеми. Само през изминалото денонощие в Румъния са потвърдени 2000 нови случая. Властите в Букурещ обмислят въвеждането на нови по-строги мерки срещу заразата. Местната управа в най-тежко засегнатите райони вече е получила разрешение при нужда да затваря заведения и други места, на които може да има струпване на хора. У нас търговци на плодове и зеленчуци от женския пазар нападнаха инспектори от държавната агенция, които трябва да проверят мамят ли кантарите по пазарите. Проверките започнаха в най-активния сезон за търговия с плодове и зеленчуци септември и ще продължат до края на октомври. С инспекторите в София днес беше Зоя Велинова. Добър вечер, Зоя. Кои са най-драстичните нарушения? Колеги, за целия септември инспекторите са проверили 26 общински пазари и борси в цялата страна. От проверените миналия месец 801 броя везни, общо от 228, сега ще видите, не отговарят на изискванията. Причините са различни. Някои въобще не са преминали през процедурите по одобряване, за да бъдат използвани за измерване на стоки, а други не са подновявали задължителните годишни проверки. Иначе за цялата 2019 година, колко са ни мамели търговците с грамажа заради неизрядни данни, от проверките става ясно, че това са 10% от използваните средства за мерене на стоки в търговските обекти не са отговарили на законовите изисквания. Или с други думи, всяка десета везна, с която са ни мерили покупките, е показвала отклонения. Ето какво показа днешната проверка на женския пазар, съпроводена с много скандали, нападение над инспектор, включително и нашия колега Десислава Колелиева, която беше с екипа ни. Да видим. Аз едва си учим децата, той ще дойде да ми прави протокол за няма нищо тук. Да събират пари от нас. Такава е обстановката при проверките на инспекторите от Агенцията за метрологичен и технически надзор. За това с тях винаги е и икономическа полиция. Още при първия обект попадаме на семейство търговци, чиято везна няма разрешение за употреба. Твърдят, че имали и редовна. Видят, че имам везна, имам и документ. В момента ми падна батерията, те не щат да ме чуят дори. Имам си кантар български, дето си работа с него, те не искат. Добре, де, дайте го да го видим ние тогава. Не, аз искам да го видя. Дайте да го видя. Искам да го видя, па на теб ще го дам да го видя. В момента почти навсякъде ще ви обяснат едно и също, че батерията им пада, че преди малко им се е развалил другия и си работят с тези, които не са разрешени за употреба. Това е пример на везна, която отговаря на изискванията. Има съответната маркировка, знак за преминала годишна проверка и изряден дисплей. Появата на инспекторите изплаши много от търговците на пазара и те изоставиха сергиите си. Изпокриха се всичките продавачи, защото нали имате проверка на кантарите. Аз понеже тук живея и знам. Вие като пазарувате, вярвате ли на везните? Не, абсолютно не. Удрали са ми с половинка. С половин килограм са ми удрали. Глобата за физически лица за неизрядни везни е от 100 до 300 лева, а за юридически от 200 до 500. Съставянето на актове често поражда агресия. Така стана и днес. Проверяваща беше нападната от агресивна продавачка на Сергия. Полицията задържа нападателката. За съжаление, това е често срещано на тези места. Хората се агресират при съставянето и връчването на актовете и е честа практика. От метрологичната агенция публикуваха списък с пазарите у нас, където има най-много търговци с нередовни везни. В София това са пазарите Димитър Петков и този в квартал Борово. Проверките ще продължат до края на октомври, като ще се проверяват пазари и борси във всички региони на страната. А на пазарите, където вече са били установени и то значително брой нарушения, проверките ще бъдат повтарени, така че да се попречи на използването на везни, които не отговарят на законовите изисквания. Зоя Велинова за проверките на кантарите на пазарите. Нетрадиционно беше открита днес новата учебна година в Софийския университет Св. Климент Охридски заради COVID-19. Това стана на открито в ботаническата градина на университета, като присъстваха само първокурсници. Тази година първокурсниците са повече от 5200 в университета. Как ще се провежда тази година обучението в Алма Матер? Сега на пряката ни линия Елиана Димитрова. Здравей!
Здравейте! Според плана за тази нова учебна година, който е подготвен от Софийския университет, всички първокурсници тук ще учат присъствено. Останалите студенти, по думите на ректора, ще учат или присъствено, или смесено. Всеки един факултет, обаче всяка една от 118-те различни специалности, ще вземат сами това решение. Към всичко това можем да добавим и думите на просветния министър Красимир Вълчев, който беше днес на откриването, че там, където има природни науки, лабораторни упражнения, изкуства, медицина, студентите също ще учат присъствено. Вижте още в репортажа. Заради мерки за безопасност, днес Ботаническата градина на Софийския университет на откриването на учебната година присъстваха само първокурсниците. Тържеството пък беше кратко, а словото на ректора нетрадиционно и посветено на COVID-19. Според професор Гирджиков, университетът се е справил успешно с онлайн обучението през миналата учебна година и е изработил план за тази, включващ действия за безопасност при присъствено обучение и техническа обезпеченост при онлайн. Разработихме различни сценарии от присъствено до онлайн обучение с множество варианти на смесено обучение. Факултетите избраха начина за провеждане на занятията през зимния семестър според спецификата си. Почти навсякъде първи курс започва присъствено обучение, а останалите курсове или присъствено, или смесено обучение. Закупени са маски и дезинфектанти, каза ректорът. Повишена е хигиената. Ще се спазва дистанция в аудиториите, коридорите и кабинетите. Има прозрачни прегради за служителите. За евентуално до онлайн обучение пък ще има нови сървъри и платформи. Масовите събития се ограничават, но най-важните за университета ще се проведат. Изключително съм притеснена, но не мисля, че коронавируса трябва да спре нашето образование, така че съм тук да открия учебната година и да я започна. Какво предпочитате вие, присъствено или онлайн? Присъствено. Контакта с колеги и с преподаватели не може да бъде заменен с онлайн. Не ме притесняват, имам си маска, всичко е наред. Как я предпочитате да учите, присъствено или онлайн? Присъствено, ще ми е по-лесно, тъй като съм първа година. На откриването на учебната година дойде и министър Красимир Вълчев. Той каза, че студентите у нас са около 185 000 и потвърди, че висшите ни училища ще учат хибридно. Някъде обаче ще се наложи само присъствено обучение. Технични дисциплини, изкуства, много други обучения предполагат прякото взаимодействие с преподавателя и присъствието в лабораторна или друга среда за практическо обучение. Вълчев коментира и, че в момента ситуацията в училищата е нормална. Много от карантинираните учители и ученици вече се връщат. Процента на учениците, които са заразени, е 2,5 пъти по-нисък от общия брой заразени на населението, измерено спрямо 10 или 100 хиляди души, колкото искате. При учителите заразените са 90 от 90 хиляди, 0,5% от учениците са под карантина в момента, 1 на 100 хиляди пък е заразен. Днес Националният институт по метеорология и хидрология отбелязва 130 години от създаването на Национална метеорологична служба и 100 години от установяването на регулярни хидроложки наблюдения. Освен водеща научна организация, институтът упражнява дейности като оперативна служба. Най-високи температури на континента днес бяха измерени в нашата страна и това е напълно обяснимо и от синоптична гледна точка. Слънчево време и топъл южен поток във височина. А това е облачната покривка на плитка област на ниско атмосферно налягане. В миналото прогнозата изглеждаше така. През годините търпеше динамично развитие, а днес гледаме времето така. Месец октомври започва с дъжд в Северна България. Ето това са и останалите периоди, когато вероятността за валежи е най-голяма през месеца. А за да бъдат и прогнозите по-атрактивни, от института постоянно се стремят към дигитализация. Това са практически всички измервания, които се правят регулярно на 3 часа. Освен на хартиен носител, ги правиме и на таблото. За синоптиците в Националния институт по метеорология и хидрология времето никога не спира, а работата им е динамична всеки час. Вече 2 години институтът е под шапката на министъра на образованието и науката. Много повече трябва да работим през следващите години, да привлечем повече млади хора на работа в института, да модернизираме материалната база, да насърчим научните изследвания. Сега развитието на института изглежда сигурно. Ние знаем още от сега до година с какви ресурси ще разполагаме, с какво, за да можем да оптимизираме така нашата дейност, че с тези ресурси да получим максимални резултати.
Макар с годините синоптичната прогноза да се модернизира, времето не може да заличи емблемите, които тя създава. Добро утро и на всички зрители на любимото предаване точно в себе. Днес действително времето ще остане облачно, влажно. Много са случаите, когато хората видят като днес слънчево, добро утро, тръгнат без чедър и след обед се върнат мокри като кокошки, както казват хората. В Международния ден на музиката Старозагорската опера открива балетния си сезон. Събитието е много специално заради звездното гостуване на премиер-солистът на Виенската опера Денис Червичко. Той ще изпълни една от коронните си роли, тази на Базил в балета Дон Кихот. Става любимец на балетната публика у нас още преди 8 години, когато печели златен медал от балетния конкурс във Варна. Почитателите му имат шанс да го видят за втори път и в цял балетен спектакъл. Миналата година Денис Червичко танцува в Лебедово езеро, а сега отново в Стара Загора за откриването на балетния сезон. Радва се, че вижда българските си колеги след 7 месеца без представления и разказва какви мерки за безопасност взимат в балетната трупа във Виена. Правят ни изследвания всяка седмица на цялата трупа. Опитваме се да спазваме всички правила, макар че е трудно да си балетист и да спазваш дистанция, разбирате. Ролята на Базил изисква много от балетния артист, но Денис я танцува вече 10 години. Не казвам, харесвам повече Зигфрид или по-приятно ми е да танцувам Базил. Всяка роля е ценна по свой собствен начин и точно за това толкова обичам процеса за подготовка. Откакто е премиер-солист, Денис Червичко открива всеки балетен сезон на Виенската опера. Тази година има шанса да го направи като танцува в спектакъл с хореографии на трима от най-големите съвременни хореографи – Ханс Ван Манен, Пол Уайтфуд и Иржи Килиан. За първи път обаче ще открие сезона два пъти – веднъж във Виена и втори път в Стара Загора. И казва, че след дългото затваряне на театрите, подобно двойно откриване не може да не го изпълва с радост. 38-ят фестивал на българския игрален филм «Златна роза» завърши тази вечер във Варна с награди. Две копродукции на БНТ са отличени с едни от най-престижните награди. Във Варна е Албена Александрова. Здравей! Здравейте от Варна. Преди броени минути статуетките попаднаха в ръцете на новите носители. Копродукцията с БНТ «Сцени от живота на една актриса» получава престижната специална награда на журито. И още автора на филма Иван Владимиров получава наградата за сценарий и наградата за режисура. Копродукцията с Българската национална телевизия 18% сиво на режисьора Виктор Чучков е със специалната награда на град Варна. Голямата награда «Златна роза» е за филма «Страх» на сценариста и режисьор Ивайло Христов. И още награда за най-добра женска роля на актрисата Светлана Янчева за ролята й във филма «Страх». Наградата на Съюза на българските филмови дейци е за филма «Страх». Наградата на акредитираните журналисти е за филма «Страх». Голяма награда «Златна роза» за късометражен филм по решение на журито не се присъжда. Най-добрата мъжка роля е награда, която отива за поредна година в ръцете на Иван Бърнев за участието му във филма «Житие». Отличен за операторска работа е операторът Румен Василев за филма си «Дани легенда Бог». За дебют наградата отива при режисьорката и сценаристка Яна Титова за филма и «Доза щастие». Критиката отличава филма «Рая на Данте» на Димитър Радев и най-интересната и емоционална награда на публиката е за романтичната комедия като за последно на сценариста и режисьор Ивайло Пенчев. Обикновено решението на публиката се разминава с това на журито и тази година не е по-различно. И все пак, честито на всички отличени, колеги. Благодарим ти, Албена. Следват времето и спорта, веднага след тях питай БНТ. Тази вечер заместник социалния министър Зорница Русинова ще обясни как се движи безработицата у нас и какви са програмите за насърчаване на труда. Новините в развитие следете на сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посветилност. Приятна вечер. Приятна вечер.